Сега сме в спалнята. Това е любимото ми място в апартамента. Много труд положих и мисля, че се получи. Има защо да си я харесвам. Стартирах с този златен елемент, който всъщност е от мебелна плоскост. Реших да го инкрустирам в таблата, която е догоре, и се получи доста успешно, тъй като изградихме скара тип конструкция зад таблата, за да изравним нивото с самата етажерка. И отпред обособихме две нощни шкафчета за телефон, за да е удобно за обслужване всъщност. Същия материал използвахме и за гръб на тоалетката. Отново за акцент, като имаме препаратка тук към другите стаи с оребрението. Продължаваме към огледалото, което е със същия кант, и тапета зад него, който е с метален ефект. Продължаваме към текстила и специална лежанка по желание на клиентката за качене, за четене на книги. И двете врати са съответно за баня, за гардеробна. Лампите, които виждаме тук, са като нощни лампи. Малко по-нестандартно разпределение, което го изисква заради таблата и самата мебел, която сме проектирали, но в същото време е функционално избора на място. От тук. Марамора е препаратка към банята.